здравейте на всички! Аз съм Джарамакс и това е първият клип, който ще кача в акаунта ми Джарамакс. И така, надявам се да ви хареса. Сега ще игра на Angry Birds Go. Малко поиграх извън кадър. Ето виждате, валирал съм си колата. Малко. И така, да започваме. Сега ще направим първо всичките състезания от тези, защото след като победиме розовото пиле и го вземеме, ще има едни кексчета, на които във всяка игра, когато почваме състезание, ще ни взима по едно кексче. И те са 5. И тези кексчета зареждат през определено време. Ще ни ограничават. Затова направо сега ще мина другите състезания. И тогава ще започнем също розовото пиле. Не знам как се казват, затова така ги наричам. И така, сега започваме. Ето виждате, трудността му е на лесна, изи. И така, почваме. Това е обикновено рали. В това рали се състезавам също тези прасета и трябва да съм в топ 3. Защото иначе няма да мина нивото. Ето, разбихме колата на това прасе. Сега ще си пуснем пауъра на червеното пиле. Той май се казваше Ред, не помня. И така. Сега сме първи. Дали ще ни минат? Не хванах краткия път, защото исках да мина през този. И така, сега паричките. Виждате, имам 119 кристала. Кристалите още не мисля да ги харча за нищо. Може за някои коли. И пишете отдолу в коментарите на коя игра искате да снимам.